Тренира. Сега тренира. Или на мен да ми я дадеш. Ето. Трябва да си много внимателен, да не бипаш крилцата, защото ще ги убира. Айде, кацни. Обратно трябва. Айде, Митко, за нея. Дай пръчето от тази Дай си пръчето е така. Пред нея. Пред нея. Тя не иска. Дай си ръката цялата, айде. Нема, Светле, тя мисли тебе за майка. Да, всички. Чакай, Мите, разпъни си ръката. Така, сега тренира тя. Да литне. Ефекта на пеперудата, това го направи. Дай, Митко, я се обърни към мен. Много е сладко тълцето, такова тумбесто. Да я пусна ли вече? Не, чакай, остави. Гледай на какви сърца е, бе. Тия белите. Като сърчица са, да. Много хубава, мамо. И е мекичка. Да, има сърчице в Виж нея. по-ветривица. Ох, миличката, тя иска да Айце, литне. Много е дебело тълцето. Айде, остави я. Там на дървото. Мите, остави я. Там на път. Опа, научи се. Научи се. Край. Браво! Браво! Чакай бе, мамо, пак ли Виж. Спери, че пак ще паднеш на дъното. Научи, сега си скачи нагоре и ще литне пак на него. Много е дебело тълцето. Дебело е. От нормално тегло. Да, много е дебеличко. Какавитка. Трябваше на дървото и остави. Тя тук са за 30 такова. Тя Тя е шок сега. Да, бе, по-добре на некъде на такова, на височко. Оп, Там е добре. Оп, тя паса за Нема, тя си иска там. Защото там си се качва и това е.